Не си мислете, че има някой друг път към рая, освен Исус Христос. Истината е, че няма такъв. И човек дори не може да се нарече християнин, ако не си мисли и не вярва, че Исус Христос е единственият път към рая. Защото няма друг път към рая. Днес е модерно хората да имат всякакви богове и да не искат да дойдат при Исус. Или да го отхвърлят. Или да са християни и да се мислят, че са с Исус, ама всъщност да не са. Защото просто не са познали Бога. Но ако искате да познаете Бога, се обърнете директно към Него. И го помолете да ви даде очи и уши да го чувате. Помолете го да ви просветли сърцето. Помолете го да ви даде Светия си Дух и да ви открие своята истина. За да не бъдете заблуждавани от света и от лъжехристите и лъжепророците, защото вече последното време е дошло. И Исус е казал, че през последното време ще дойдат много лъжехристи и много лъжепророци и ще заблудят мнозина. А само ако сме дълбоко вкоренени в Исус Христос, само така ще удържим до край. Само така ще изтърпим до край. Няма как да издържим без Исус Христос. Няма да има грабване. Грабването, за което църквите говорят, че особено евангелските църкви, че ще бъде преди голямата скръб, избраните ще бъдат взети преди голямата скръб, една голяма лъжа. Защото това само по себе си, когато човек го вярва, човек не се готви да изтърпи до край, а се готви да бъде грабнат, така че да не изтърпи мъките. А Исус е казал, че каквато горчива чаша той пие, такава горчива чаша и ние ще пием. И както Отец на него не му е спестил горчивата чаша, така и на нас няма да ни я спести. Защото няма ученик, който е по-висок от учителя си, и нито слуга, който е по-висок от господаря си. Така че по-добре да се молим на Бог, да се молим на Бог Отец, да бъде Неговата воля, а не нашата воля. Защото и сам Исус го е молил, ако може да го отмине горчивата чаша. Но ако не може да бъде волята на Небесния Отец, така сме и ние. Защото тази горчива чаша, ако не може да ни отмине, нека да бъде волята на Небесния Отец и да му се молим да ни дава сили и любов да изтърпим до край и търпение да изтърпим до край. Защото без Исус няма как да изтърпим до край. Без да сме вкоренени в Него, без да го познаваме, няма как. Защото иначе ще бъдем заблудени от Сатана и ще бъдем вкарани в ада. Опознайте Исус. Това е смисълът на живота. Да живеем с и за Исус. Господа ви благослови.